Добре, чакай, аз ще го написам, за всеки случай. Ще избера Джаки Пайпер. Не ми да вляза в играта. Искам, помните ли он бък, където ако първо играете с Ханк и след това с... как беше она? И след това с Пени се получи някаква комбинация. Това знаете ли го? Мисъл, така първо играе с Ханк, след това с Пени ще получи някаква комбинация. Аре, да отваряме става. Аре. Ема не се тук става. Добре. Или Мегабокс. Или Омега Бокс. 10 стартера ще отворя. Аз ще ги отворя. Не разбира, че нямаме заради днес. Каквото е. Мисля Хикса. Аре бе, бате, толкова го 10 години е. Какво? Добре, хора, до тук ще е това видео. Не съм да ви харесал. От мен хора. Чао. Добре, чакай, какво ми излиза само?